Госпожо Маркова, заминавате за първото състезание за тази година. Какви са вашите очаквания? Ами, това наистина е първото състезание за новия олимпийски цикъл. Очакванията са ми да си свериме часовниците, да видиме кои са гимнастичките, които ще продължат да участват в големите първенства от другите страни и да покажем новата си програма. Не ви впечатли на контролните с новите си съчетания с топка и обръч? Лентата е обновена. С какво мислите, че ще трогнете и съдиите сега? Всичките ни съчетания са много обновени. Това изискваше новия правилник. Така или иначе, миналата година бяхме с абсолютно 4 нови съчетания. Тази година сменихме само 2 от тях, но другите 2 също са много, много усложнени, с много нови елементи. Така че надявам се, че ще впечатли с наистина има с какво да впечатли. Надявам се да видите. Може ли да започнем новия олимпийски цикъл с медал? Възможно е.